Антиме, да ни разкажеш, сега вече почти отмина сезона и само един единствен матч остава на детско-юношеската школа на Розова долина. Как оцениш този полусезон? Да, наистина само един отложен матч ни остана, гостуване на футболен клуб Берое в Стара Загора. Ще го изиграем в събота матча. В общи линии този матч няма да бъде от голямо значение за нашето класиране на юноши и младши възраст. Полусезона го оценяме като доста добър. И всъщност, за да направя един анализ, аз искам да отговоря на нападките на някои специалисти, че в школата едва ли не се работи, едва ли не нищо не се прави, там сме някакви едва ли не скъперници на такси. Просто не прави чест на някои хора да говорят такива неща. Още повече, че меко казано некоректно и жалко смешно е да прехвърляме отговорност и да търсиме вина някъде, където я няма, и най-вече в своите колеги. Почвам с това, че далеч не съм съгласен с факта, че юноши се налагат в мъжкия клуб. Според мен това не е така. Ще ви кажа защо. Защото един юноша няма как да се развие с 5-10 минути в края на матча. Поне аз не бях свидетел на нито един път юноша да е почнал в стартовия състав. Аз смея да твърдя, че моментът е доста подходящ да се налагат юноши в клуба. Още повече, че отборът така иначе не се бори за нещо, в по-предно класиране, нито пък ще изпадне, така че един-два юноши можеше винаги да почне стартовия състав. В същото време се твърди, че не се работи в школата, юноши старша възраст са на второ място в Югоизточна България. И така се гордея с собствения труд и с труда на момчетата, тъй като след нас са отбори и школи като Нефтохимик Бургас, Сливен, Поморие, Тунджа Ямбол, Верея Стара Загора. Школи, в които условията наистина са по-добри от нашите. Юноши младши възраст също са на второ място след отбора на Берое. И двете ни гарнитури запазват някакви шансове за класиране на бараж за елитната група. Сега ние сме го афиширали това като цел. За нас е ясно, че е много трудно постижимо, но това не ни пречи да работим, да се борим за постигането на тази цел. Минаваме към следващите възрастови групи. Подготвителна и деца. Наистина там отборите стартираха много трудно с тежки поражения, но факт е, че те са изцяло нови отбори с нов треньор, млад треньор, какъвто е Христо Паричков. Това момче за месец и половина-два месеца успя да стабилизира нещата и последните матчове бяха сполучливи. Закономерно отборите се намират в средата на таблицата. В същото време при най-малките футбол 7, където участваме с набор 2003-2004 година, вече берем плодовете на труда на амбициозния треньор Боян Нечев. Това момче едва ли не спи на стадиона, денонощно е там и вкарва нови методи в работата си, закономерно има и резултати. Отбора му е на второ място с поглед така към челото на класирането. Не мога да бъда съгласен с друго нещо, че така голямо значение отдаваме на таксите, които се плащат в школата, защото треньорите сме първите, които искаме тези такси да се премахнат и така ние да получаваме едно възнаграждение месечно, което мисля, че е правилното нещо. Но в същото време знаем и какво е положението, финансовото положение на клуба, и знаем, че няма как това нещо да стане в близкото бъдеще. И далеч не съм съгласен, че това са... Далеч не е истина, че това са големи такси, смисъл такъв. Доколкото знам, във футбол се плащат най-малките такси. За тази такса децата са ангажирани 6 дена в седмицата с футбол. Минавам вече и към другото нещо, което е. Наистина условията в школата не са цветущи, не са розови. Наистина 20 години нищо не се е правило за футбола. Но нека да не бъдем черногледи и да кажем, че от една-две години насам просто някои хора се ангажираха с футболния клуб и се опитват да дигнат нивото на клуба ни. И аз искрено съм благодарен на хора като Кънчо Папазов и новия управителен съвет. Вписан или не, тези хора работят и организират футболния живот. Благодаря се също така на госпожа кметицата Грина Стоянова, откакто тя пое нещата в града ни, направи няколко срещи директно с родителите, с треньорите. Последната среща беше с бизнеса на Казанлък. Само и само с единственото желание да се подобрят нещата около футболния клуб. Тази жена направи много важно нещо, в смисъл такъв, тя наложи един контрол върху средствата, които отпуска общината. А тези средства са над 90%, с които се издържа клуба. Този контрол доведе до това, че през последната година парите за екипировка достигнаха директно на децата. За пръв път в 30-годишната история на школата ние имаме зимни шуби за децата, имаме анцузи, имаме тренировъчни екипи, имаме футболни екипи, имаме екипи за свободното време, топки, пособия, всичко необходимо, от което се нуждае един треньор, за да води пълноценен тренировъчен процес. Пак казвам, нещата не са розови, но ние според мен трябва да спрем да се опакваме и така да се опитаме да работим в условията, в които се намираме в момента. Искам да кажа, че единственото нещо, от което в момента имаме нужда, това е някакъв ремонт на базата, тъй като тя е наистина в плачевно състояние, но доколкото знам и там се полагат някакви усилия това нещо да стане. Следващото нещо, понеже се опитват да насравняват с школите на Догорец и на Литекс, а в същото време някои хора трябва да направят разлика между една професионална школа, каквито са те там, и една аматьорска школа от нашия ранг. Значи, разликата е тази, че в тези школи могат да тренират деца само селектирани от цяла България. Не всяко дете може да отиде там и свободно да играе в футбол. Тук е момента да спомена и за социалния ефект на нашата школа. При нас всяко дете от региона и от общината, което иска и обича тази игра, идва и започва да тренира. И на базата на това ние работим и се опитваме да изградим конкурентни отбори на големите. И го правим, смея да го твърда. В общи линии, това са нещата, които искам да спомена. Аз бях така много ефектиран от изказванията на старши треньора на мъжкия отбор. И знам, че там се работи много трудно. Но повярвайте, при нас нещата не са много по-розови. С това искам да завърша своето изказване и така накрая малко така по-оптимистично да завърша. Надяваме се тези хора, които в момента са заели с футболните дела, така да сътворят и да изпълнят своите желания, своите мечти, за да може ние да работим в едни по-добри времена, както за школата, така и във футбола като цяло. Един друг въпрос. Всички знаят футболисти от ранга на Тодор Янчев, Христо Янев, Иво Иванов и още много други, които в момента се подвизават в А-група. Какви имена да очакваме в бъдеще да се чуят от излезли от Розова долина? Да, значи това са един вид рожби на нашата школа и тук е момента да поздравя старите колеги, които вече някои от тях не практикуват, в лицето на Камен Петков, Кралио Розов, Христо Попов. Това са техните продукти и в един момент те са дали много добро начало на тези деца, за да стигнат професионалния футбол. В момента, вие така ми подсказвате да кажа, че и наши деца в момента тренират в школи като ЦСКА, като Славия, като Берое Стара Загора, един Иво Илиев, един Мишо Лалев, които са основни футболисти в елитната група на Берое Стара Загора. Тодор Динов, който е основен състезател на Славия. Трайн Тенев, който от една година вече е в ЦСКА. Това всичко е рожба на нашите школи. И много други деца, на които ние тук сме дали основата като таланти и вече те търсят попрището си някъде други да се развият. Аз пак искам да се върна на социалния ефект на школата. Да не забравяме, че ние сме общината с най-много отбори в селската група. 6 или 7 отбора. Всички футболисти, които играят там, в един момент те са минали през тази школа. И сега малко или много ние сме им предали спортните навици и така един вид сме ги, като малки сме ги откъснали от пороците на улицата. Така че нашата школа, все пак казвам, че има най-вече социална работа с подрастващите. Но въпреки това, ние даваме и добра основа на всички футболни таланти да се развиват в по-напредналите школи от нашата.